Здравейте с пореден епизод на рубриката Toucans One Couch. Тук сме с Димитър Дринов. Аз съм с Благо Иванов. Вау, целих ли името? Не си забравя репликата, браво. И ще направим едно кратко видео ревю на един филм, който адски много ни хареса и гледахме наскоро. Казва се It Follows. Накратко за филма, Дринка, за сюжета, да кажеш нещо? О, не, не искам да почвам за сюжета. Искам да кажа, че човек, може би, защото вчера го гледах, съм по влиянието на този филм. За мен това е един от най-добрите хорори, които съм гледал последните 10 години. Ама истински добър хорор, а не тия, дето ни ги пробутват Conjuring, било не знам си какво. Този филм ми напълни душата с смисъл, с страх и с всичко. Това първо исках да си го кажа. Преди да кажа историята, тя се обяснява в едно изречение, според мен, което е много готино, звучи супер нелепо. Сега не мога да го, обясня. Става въпрос за някаква свръхестествена сила, зла свръхестествена сила, която се предава човек на човек, когато те правят секс. Попълпа, да. Точка. Да, Supernatural Sexually Transmitted Disease. Да. Много оригинална идея, много интересна митология създава филма. Филма не обяснява всъщност какво представлява тази сила. Филма по никакъв начин не дълбае в тази митология, за да не я демитологизира. Много, много пестелив е като изразни средства. Това, което обаче е хубаво, че въпреки че е ужасно много прилича на други неща, филмът е направен много културно. И под културно няма пред само, че е направен адекватно режисьорски, изигран е добре, сценарий интересен. Дейвид Мичел, режисьор, очевидно има добра обща култура за киното генерално и за жанра в частност. Докато гледаш, можеш да сетиш за Хидео Наката и Ринго, можеш да сетиш за М. Найт Шиямалан и Шесто чувство. Супер много прилича на моменти на Кошмари на Елм Стрит на Уес Крейвън. Прекрасни цитати има от други филми, дори има една сцена много ефектна с едно растиващо се кърво петно в един басейн, която ти е сиянието на Кубрик от До. Така че от тази гледна точка филма наистина пълни душата, но другото, за което е адски добър, е, че той има много подтекст вътре. Само да кажа, дето каза за демитологизирането, направо Евела, защото знаем как се развиват тези филми. Предава се на нашия главен герой тази болест, това същество, което го преследва. И те какво правят? Отиват в библиотеката, проследяват случая назад във времето, казва се някаква момиче убита от баща си или изнасилена и за да го спасат трябва да си родят дете или някаква така сервирана тъпотия. Това е избегнато. След това каза още нещо, дето исках да се включа, ама забравих за кадърно направенето, може би беше. Няма значение въобще въртящата се камера, който беше някакъв лайтмотив. Имаше няколко момента, в които работеше уникално това. Аз, честно казано, много рядко гледам филм, в който така да ме държи в напрежение и да се страхувам. Много, все по-рядко. Много качествен съспенс. Наистина страшен филм. Сега ние вече сме, надявам се, достатъчно големи, за да не се плашим, като загасим лампата, че в It ще дойде след нас, макар че ние може би направим достатъчно секс, за да ни се случи това. Не. Но принципно, наистина, докато го гледаш, усещаш напрежение. Има 2-3 много силни скери сцени, без да се залага Absolute. На натурализъм, без да се залага на джъмпскер, нали, ефтините клишета от жанра, изобщо. Не сме си говори, ще ти ги познае и двете, сигурен нали? Сигурен съм, че ще са еднакви. Аз се насрах на два момента. Страхотен е моментът, че всъщност това същество, което тя вижда, главната героиня Майка Монро изпълнява ролята, една обещаваща девойка от един филм, който не е много... Нямаме консенсус за филма The Guest. Тя играеше там, сега ще видим до година евентуално в Independence Day. Да, това беше прехвален хорор, но добре. Беше прехвален хорор, но имаше своите качества. Майка Монро тук, според мен, е много качва нивото. Вижда се, че тя наистина добър потенциал, страхотна е. Освен това, тя много добре пресъздава образа на момиче, което губи своята невинност, защото това е една от темите на филма, загубата на невинност. Когато човек се разрови в нета, за да види какви са отзивите за филм, обикновено вижда метафора за спин, нравоучение по повод сексуалната разкрепостеност. Това е пълен булшит. Самият режисьор казва, че за основния сюжет е бил вдъхновен от своя детски кошмар. Просто в един момент е намесил други нали, елементи и е направил сценарий. В известен смисъл филма, понеже използва секса като някакъв плод девайс, в известен смисъл филма говори за секса, комуникира опасността от болести, предавани по полов път и прочие, но всъщност това е повече филм за реалността, от реалната опасност от това да живееш по принцип. Мисля, че самия Мичел беше споменал веднъж, че за него той не смята героинята на Майка Монро за негативен или за грешен образ, извършил нещо наредно и патещ си заради това.
той по-скоро и симпатизира и казва, да, това е един образ на едно невинно момиче, което се сблъсква с живота. Това е основната тема на филма, ние сме смъртни и тези неща се случват. Четох, аз само прехвърлих, чета извадките на, в това, как се казваш, в Rotten Tomatoes, чета по едно изречение, не исках да чета ревюто, за да не си, да не си влияя. Някаква жена беше казала, че е било поредния малумен хорър, в която тинейджерите, като правят секс и умират, е поводях. Определено присъства това... Секса е нещо изключително важно за всички хора, особено в тинейджерската възраст. Не знам дали е метафора за болести, предавани по полов път, но със сигурност присъства в сюжета като идея за сложността на това нещо за първи път да правиш секс и последиците. Дали ще болест, може да е дете, може да е всичко. Това е нещо, което цял живот ще, да, ти, да, ще бъде с тебе в живота ти, в каквато и да е форма да предприеме. Аз много се запалих, освен че е страшен, много се запалих като така, открих с отделни, не знам дали ще ми стигне времето и дали сега ще мога, защото явно съм се афектирал, дали ще мога точно да обясня какво имам предвид. За мен беше някаква метафора за neglected children. Този филм няма нито един възрастен човек показан в кадър, освен когато приема формата на съществото. Значи всичките бяха, по някой път беше малко очевидно, майка ми не и дреме къде съм, другите баща ми зарязат, е такива неща. Няма възрастни, ние виждаме само децата, освен майка Монро. За мен поддържащите герои бяха феноменални, особено тази с очилата, дето си похапваше. Беше някакъв дженион такъв образ. Цялото събърбия там, дето живееха, за мен това е третия най-любим филм, който изследва темата за как се казваше на български събърбия? Предградията. За предградията. След... сами избяга. Американски прелести и другия с Кейт Уинслет. Три са. Много се отплеснах. Little Children. Little Children и след това и с Леонардо филма. Да, няма значение. Тук беше уникално направено предградията да олицетворяват всъщност те запустелите неща, дето ги виждахме. Това бяха децата, които са неглекнати. Чакай само да си изплюят цялата тъпотия. И дето не им да, спомена се във филма, че не им дават да отидат в града. Града е за големите хора. Вие ще живеете тук в тая долна мизерия. Града е за големите. Абсолютно уместно е да това сравнение за neglected childhood, children. Самия факт, че то се проявяваше в форми, които напомняха на или на изстрадали деца или тинейджери, или на изстрадали възрастни, по някакъв начин заплашителни възрастни. Да. Майката, която уби съседското момче, това, че баща и се появи в кулминацията, мъртви баща. Те неща бяха зверски, зверски силни. Да. Някои от персонажите, даже мисля, че в финалния кадър, който е гениален финален кадър на филма, мисля, че дори двамата, когато врат по улиците, ги преследват то. Дори мисля, че не съм, може да бъркам, че ги преследва всъщност момчето, което всъщност ходи в преден план. Да, страшно добро изследване точно на нараненото детство или на пренебрегнатото детство, на пренебрегнатото дете. Това е една от основните теми на филма. И ако махнеш ужаса и свръхъстественото, в известен смисъл е и наистина и история на сексуалното съзряване, и е coming of age, реално. Абсолютно coming of age. С някакъв такъв магически реализъм вътре. Да. И напоследък наистина гледам такива добри хорори. На мен ми хареса и Баба Дюк, където знам ти не харесваш финала. Или не, няма значение какво харесваш. Но въпросът беше, че и Баба Дюк имаше някаква такава идея, където там свръхъстественото същество, нали, там имаше дали е наистина истинско същество или не. Там беше за психическата травма на майката от смъртта на бащата, която майка, която трябва да гледа само детето си, и детето, което е проектира, и самото дете, което беше някакво аутистче и раснеше без баща. Някакви. Ето такива много ми хареса. Затова съм тотално против The Conjuring. Той си има собствените. Но защо изкарва 150 милиона и се цитира като модерна класика? The Conjuring не е никаква модерна класика, това е модерно клише, което заснето много добре за нечистки. Там, да, съгласен. За Баба Дук аз имам някакви проблеми, но съм съгласен, че изследва сходни теми и има много, много силни страни. Да, хареса ми и той Oculus, така приятен филм, но този определено, аз сега ако ме питаш, му дам сигурно 9,5 от 10. Не знам, на второ гледам с удоволствие, би го гледал пак да открия повече неща, защото имаше вчера такива реплики, които се казват, които отговаряха на неща, които виждаме, нали?
както се казва на английски, on the nose, както вика и Весто. Но за мен, работиха всички тези неща, казани в... Не е скрито, не е трудно да се разбере. Не знам, може да е еретично, на мен ми стори като този с Джейк Джиленхол, не Спайдер, как се казва? Enemy. Като Enemy ми стоиш, като психологически... Аз също направих асоциация с Enemy, не защото са същите филми, да. Имат сходен тип експеримент с зрители, сходен тип игра с символите и с подтекста. И за мен и Enemy беше сравнително ясен филм. Да, неща, да, които да. Можеш да се чудиш, но като цяло беше ясен филм. Да, определено си заслужава второ гледане, така че го препоръчаме за много гледания. Аз го с 2-3 ръце на феновете на Жоро. За съжаление все още го няма на някакви по-масови места за намиране. Говоря за по-легални места, но си имаме начините. И така протекаха снимките в нашото прекрасно студио, че се поразсеяхме малко. Технически супер добре изпипа филм, където така драматургията и визуалната и аз вече не знам какво говоря, бе, наистина на филм, който работи на ново нива и като страшен филм, и като теми идеи, и като реализация, не са просто самоцелни, няма джъмпскер моменти, да кажем в момента по-претенциозно, както споменах, с въртящата се камера, която е лайт мотив и на няколко пъти се появява, може и в единия да работи по-добре, в другите не, но все пак не тежи, вижда се, че човека с хилядите препратки, с техническите си познания, знае как да създаде напрежение и да разкаже историята с супер добре развити герои. Теми колкото щете, гледайте го. Да, определено. Второ, трето гледане ще открият нови неща. Адски грамотен филм, наистина. И прекрасна майка Монро, чудесен саундтрак. Да. Надявам се да няма продължение. Това беше всичко за днес. За това нестандартно издание Тукът, на да. Inglourious Guns. Продължаваме в някакъв друг епизод да говорим за още хорори, които никой друг не е гледал освен нас. Окей, помахай. Чао! Чао!